Биреният сектор е мощен двигател за европейската икономика, сочат данните от последния доклад за приноса на индустрията към европейската икономика. Анализът на международната консултантска фирма Europe Economics беше представен от пивоварите на Европа на официално събитие в Брюксел. Повече за изводите от него и за развитието на пивоварния бранш в Европа ще научим от Ивана Радомирова, изпълнителен директор на Съюза на пивоварите в България. Здравейте, радвам се да се видим в студиото. И на мен ми е приятно. Какво показват последните данни за приноса на пивоварната индустрия в Европа и в частност в България? Вашия анонс беше много подходящо направен и много съм приятно изненадана дори самата от резултатите, които моите колеги представиха в Брюксел на едно много интересно събитие, което е свързано и с учредяването на една много специфична група на любителите на бирата към Европейския парламент. И ако по-рано тази група се казваше Европейски бирен клуб, сега се казва само бирена група на любителите. Така че събитието беше интересно от всяка една, както се казва, гледна точка. Това, което беше идеята, е да се представят резултатите на индустрията и то по време на периода, когато бяха ковида, когато има кризи, които не са характерни само за нас, както ние много често си мислим, а цялостно в страните от Европейския съюз. Прави впечатление, че всички най-важни показатели за индустрията и за резултатите на индустрията вървят нагоре. Имам предвид добавената стойност, която вече се изчислява на 52 милиарда евро. Имам предвид приходите за бюджета на страните от Европейския съюз, които са 45 милиарда евро. Също така увеличаване, разбира се, на приходите от продажби, на оборота и нещо, което мисля, че се заслужава да бъде специално отбелязано. В изследването на Europe Economics много голямо, изключително голямо внимание се обръща на работната заетост, която е директна и индиректна в страните от Европейския съюз и особено на заетостта на младежите, защото това е, може би, най-важният, бих казала, сегмент в работната сила, в структурата на работната сила. И в това отношение също се забелязва един подем, като едно място в пивоварните, а общо в страните от Европейския съюз, те се изчисляват някъде директна заетост към 2022 година около 118 хиляди. Не е кой знае колко, но е много висока производителността на труда и много висока технологичната автоматизацията и така нататък. Та, едно място в пивоварните създава 17 места в свързаните сектори, като най-много и очаквано, разбира се, всеки път е така, е в сектора на заведенията, хотелиерството и туризма. И именно там е и младежката много висока заетост и пак има релация, естествено, с страните, в които се счита така, че образованието е на много високо ниво. Това привлича много младежи от цял свят. Като, например, в Обединеното кралство много висока е тази младежка заетост. Също така в Германия, в Италия, което лично за мен беше малко учудващо, но е факт, в Нидерландия. Така че интересни резултати има. И в България продължава да се увеличава с всяка изминала година приноса на пивоварната индустрия. Точно така. Тук сме коментирали предходните данни. Точно продължава така. Продължава това да и в България така. И за България специално добавената стойност се изчислява, не в милиарди, със съжаление, някъде около 470 милиона лева. Те го дават в евро, но обърнато в превалутирано в лево около 470 милиона, което не е никак малко от производството и продажбите на бира. И по отношение на приходите към бюджета 340 милиона лева. Като най-високи приноса от платения акциз от пивоварните компании, както и в голяма степен
от платените осигуровки и корпоративни и други данъци. По отношение на заетостта в страната, ние също виждаме, че в най-голяма степен това се свързва с заведенията, но за разлика от повечето страни в Европейския съюз, особено там, където студения пазар, т.е. продажбите през заведенията, е много добре развит. Това са обичайно средиземноморските страни. У нас по-висока е заетостта през магазините, през търговската мрежа, а не през хорека. Така че тук има малко различие и то е обяснимо, тъй като при нас, за съжаление, ние все още не сме преодоляли последиците на затварянето на масово на заведения, макар и да не беше толкова много, колкото в другите страни от Европейския съюз. Студения пазар е в 13%, а представете си, преди 15 години беше 35. Много интересни нови тенденции, нови вкусове ми споделихте в предварителния разговор. Нека да ги кажем и на нашите зрители. Накъде се насочват пивоварите, за да бъдат все по-интересни и иновативни пред своите потребители? Да, най-интересното и най-важното е ние да запазим интереса към категорията. Безспорно, на всички пазари този най-голям бум, който е през последните 3 години и той продължава, е свързан с безалкохолните и нискоалкохолните бири. Тоест, тази тенденция е нова, интересна, но вече не е чак толкова нова. Някак си ние свикнахме да отговаряме на очакванията на консуматора. Той много бързо се адаптира към това. Да, почти вече всички големи брандове правят безалкохолни бири, което е много хубаво, но има и още сега една нова, много интересна тенденция, която вече я виждаме и на нашия пазар. А именно, много на мода стана сухото или студено охмеляване. Това е малък технологичен така процес, който е малък, защото е кратък, но всъщност много важен за крайния аромат и вкус на бирата и той много ясно се усеща. Какво имам предвид? Имам предвид, че доскоро много някакси изведнъж бяха модерни много горчивите бири. И се считаше, че това е много висок клас, което не беше вярно, защото много често това не означава обязателно толкова високо качество на хмела. Там той се категоризира по едни специфични алфа-горчиви киселини. Много е свързано с технологията, няма смисъл да го обяснявам. Разбра се, потребителя разбра, че това не е най-голямия плюс. И благодарение и на това, което направиха и нашите технолози, разбира се, говоря в глобален мащаб, се оказа, че има и едни по-интересни начини на охмеляване, които променят после вкуса. И ако доскоро всички казваха, има една такава цитрусова свежа, сега се казва не. Има една по-различна, по-като тропична, по-като на костилкови плодове, което наистина е усеща се като различно. И сега навсякъде тези бири стават все по-интересни, включително в класическите марки, включително и в България. Достъпни са и на българския пазар вече. Да, да. И аз виждам, че и дори част от колегите от компаниите, които са наши членове, също започнаха подобно производство и то вече не е експериментално. Продължава да се развива премиум сегмента. Тези бири можем да ги отнесем и там. И категорията, мисля, че има с какво да се така похвали от гледна точка и на иновации, и от гледна точка на по-голямо разнообразие. И има и съответно ръст. Да не забравяме, че и времето беше и продължава да е доста благоприятно. Доклада на Europe Economics отбелязва и мащабния принос на европейските пивовари към устойчивото развитие и кръговата икономика. У нас обаче все още остава болен въпрос за така наречената депозитна система. Докъде стигнахме? Много сте права, Вероника, и ние друг път сме разисквали този въпрос. Действително, в момента това е буквално казано най-горещата тема, сигурно, и от регулаторна гледна точка, и от гледна точка на зелената трансформация на нашия сектор.
тъй като всеки момент се очаква да излезе един нов регламент за опаковките и отпадъците от опаковки, който регламент наистина е много подробен, но и много облекчава нашата работа, свързана с въвеждането на депозитната система в България. Радвам се да споделя, че през последният месец Министерството на околната среда и водите, заедно така с лидерството на, сега тази дума е много модерна, на нашия ресорен заместник министър, са много активни в това ние вече да работим по законопроект, по текстове, свързани с въвеждането на депозитната система в страната. Работната група е много голяма, много често се събира и има известен напредък, но все още ние сме в началото. И това много силно безпокои бизнеса, защото ние трябва 2029 година да имаме 90% разделно събрани опаковки от бира, безалкохолни напитки, сайдер, бутилирани води, като в категорията на безалкохолните напитки портфолиото е доста по-голямо от така просто да кажем безалкохолни напитки. За колегите е още по-голямо предизвикателство. Хубавото е, че ние всеки път напредваме, но от друга страна тези, които са всъщност детайлите, най-важните въпроси, ние все още не сме стигнали до тази дискусия. А тя е много важна. Много е важно да се знае как точно тази система ще бъде организирана. Защото първоначалните проучвания показват минимум 60 милиона инвестиция, която е, след като вече системата е учредена, създадена, оперативните разходи са платени, те не влизат там. И вече да се търсят наистина терените, площадките, на които ще се извършва тези дейности, докато се стигне до крайното рециклиране. Но върви се напред. Надяваме се, че така ще продължи този процес и ние като бизнеси, защото там всички заинтересовани бизнеси сме представени в работната група, ще се стремим до края на годината законопроекта да мине през Министерски съвет. Предстои оценка на въздействието, предстоят още много процедури. Но това, което със сигурност знаем към момента, е, че влизат бутилките и кенчетата от всички материали до 3 литра, което е добре, защото примерно в нашия бизнес, подчертавам, бутилките за многократна употреба е изключително важно да бъдат в депозитната система, стъклените бутилки, това е много важно, а и в последствие търговците и само търговците ще имат ангажимента по регламент, те да осигуряват изпълнението на целите за многократна употреба и многократно пълнене на тези опаковки от напитки, които са. Така че ще влизат всички материали, вече ви казах категориите напитки и въпросът е сега как ще бъде организирано и в самата магазинна мрежа, защото ще има и машини, които са за събиране на опаковките. Ще има и ръчно събиране. Това ще бъде предизвикателство. В същото време трябва ние да направим текстове, които да изключват измами, тъй като в системата дава възможност и във всички страни е така. Всяка бутилка да има свой уникален код и да бъде проследена, защото това е много важно предвид продуктовите такси, които ще се плащат и предвид това, което ще се връща от консуматора към системата. За да не бъдат недобросъвестно натоварени едни за сметка на облекчаването на други бизнеси. Точно така. Голямо предизвикателство, а в тия 60 милиона не влизат машините, които също са един голям разход.
Стискаме палци в такъв случай да има Министерски съвет, пред който да, поне редовен, пред който да представите всички тези идеи, да се подпишат и да минат поне първоначалния етап това, което сте се разбрали с всички ангажирани бизнеси и вече до година да си говорим в конкретика за това какво следва и какви ще бъдат стъпките. Много благодаря, Иван. И аз много благодаря.